Въпросът от какво живее човек, смея да споделя, че ме измъчваше през цялото време. И мен ми измъчваше. Аз смея да твърдя, че мен ме измъчваше по-преди тебе да ти измъчва този въпрос. А мене ме измъчваше по-повече от теб. Аз смятам, че най-вече мен ме измъчваше този въпрос Васко. Но аз смятам, че и някой друг го измъчваше много този въпрос. Това е тя. Коя е тя? Как коя? Коя е тя? Тя коя е тя? Коя е тя? Тя коя е тя? Питам, коя е тя? Тя е Елена Баева. Кой го знае? Вие получавате специалната награда на театрален колеж. Ройс, после ще ви. Ами и господа, професор Елена Баева. Не очаквахме, че толкова много гости ще имаме. Прощавайте, че може би не за всички има достатъчно много място, но наистина не очаквахме толкова внимание. Благодарим ви за вниманието, за интереса към нас. Дано не остане напразен. Тази вечер е показ на част, на една много малка част от работата на студентите в Театрално училище УНИ, която се базира на откази, самостоятелно избрани от студентите от античната гръцка драма и комедия. Работата на студентите в драматургическите откази в много голяма степен е самостоятелна под контрола на педагогите. Решенията, предложенията на отказите са направени от студентите, дадохме им пълна свобода, така както те днес могат и разбират тази драматургия, така както тя ги провокира тази драматургия с техните 18 или 20 години в края на нашия век. Неуки в професията, след като са учили 4 месеца при нас, нашите занимания започнаха на 15 октомври, първият ни семестър завърши по Коледа, днес завършва нашият втори семестър, а третият ще завърши на края на месец юни. Просто тази вечер е нещо като колоквиум, преглед на работата на нашите студенти. Извън това, че са работили върху драматургически откази, ние ще се опитаме да ви подскажем каква е работата в развитието на тяхната музикално-пластическа култура, докъде те са стигнали за 2 месеца работа върху словото и в овладяването на словото. И просто това, не чакайте нищо невероятно. Това е нормална учебна студентска работа. Действително, в много голяма степен, тяхна самостоятелна работа. Друго няма какво да ви кажа. Може би господин Дракалов, нашият президент, ви казал нещо. Училището съществува благодарение на него, благодарение на съучредителят господин Гундаров, президент на фирма Кристия, който също е между нас тази вечер. И просто, може би, това е една нова форма за опит, за създаване на един вид висше театрално образование. Искаме да знаете как опитваме това нещо. Нищо тайно няма. Искам да ви благодаря, че сте тук тази вечер. Вашето присъствие е поредното доказателство, че във ваши лице ние имаме една опора в търсенето на колежанската форма на обучение, на която се надяваме всички в България да бъде една добра, умна алтернатива на висшето образование. Желая ви едни добри минути с всичко това, което е направил театралния клас при Висшето театрално училище УНИ с художествен ръководител госпожа Елена Баева.
Благодарим много за вашето добро приятелство, за вашето внимание към нас. Да се надяваме, че ви е било поне приятно и че това няма да бъде последната ни среща. Благодаря ви много. Има го знам написано на дъската, всичко трябва отвън, като ти влезеш тук, вътре, още в тази част на залата, вдясно го има написано всичко това. При нас най-голяма работа ще изпратим някакви хора, след това ще се вършим. Мерси. Дай Боже да се често сред нас. Мартине, много искам така. Господин Ценев да се знае, че е бил при нас. Да, Юлия, да. Много Виж ви здрави. Браво. Да, ли може? Просто децата се върши работа. Един тъй верен съпруг и не му давате поводи за подозрения. Какви поводи за подозрения? Така, стоп, добре. Сега, Какво още тук имаше неверно в оценката? Значи тя ти казва, ами вие сте опетнена, опозорена, вие сте така. Ама ти имаш ли какво да се образиш в момента? Тук има един миг на една оценка, която не просъществува, а? Да, върнете. Здравейте, мила! Какво се е случило? Ах, какво сте направила, мистер Спорт? Вие сте опетнена, опозорена, погубена за винаги. Защо? Ама какво е станало, мистер Спейч? Ох, какво е станало? Да имате един тъй верен съпруг и да му давате поводи за подозрения. Тя е разбрала. Какви поводи за подозрения? Как какви поводи? Колко съм се лъгала във вас. Маме, кажете ми за Бога, какво има? Съпругът ви да не сам госпожо, за да дели в къщата си някакъв мъж, който бил дошъл сега тук и то са за ваше съгласие, за да се възползва от неговото отсъствие. Вие сте закупена. Надявам се, че се лъжете. Дай Боже да се лъжа. Затова отново пътят е преди всичко този. Да открием кой е образа, да бленуваме около него, да извикаме своята фантазия на помощ, да го създадем и тогава, след като сме го създали, да се опитаме да имаме позицията си към него. Кое е онова, което ти като си помислиш за Поли, те провокира? Едно нощче. Обаче се го забравих в чантата. Защо нощче? Ами, Поли, ние когато говорихме, има нещо ново, което аз искам да предложа. Може да не е много уместно. Аз имам чувство, че тя се чувства малко по-уверена, когато нощчето е в нея, мак го няма. Може би защото тя, преди да се запознае с Маки, те са й казвали, има един Маки нож или тя го е виждала.
Опитай се, Румене, тогава този бастун в един определен момент да го използваш именно като ония атрибут, който би ти донесъл някаква сила. Опитай се да използваш бастуна като опора. Ако искате така да направим, дай бастуна на Иван. Иване, искам ти да го използваш по такъв начин, който да съответства на твоето самочувствие в момента. След това го прехвърли на Румен. Кое е най-характерният детайл в нейното външно поведение? Може би в тези устата как се обувки. движи тя с тези обувки? Може би. Искаш ли да ми това покажеш? се променя. Би ли се опитала да покажеш? Сега, ето това е масата, на която има чаша. Аз имам един парцал. Добре, това е парцала, с който аз ще измия чашите. По-късно. Не мога да се гримирам точно. Не мога да заболявате. Че е сега леко. Внимавай, Бог не внимавай. Ама нищо, може да направиш, просто не мога да стоиш така. Бяло малко ще извадиш това на децата. Аз съм сложила още малко може. Я сега как се е направила. Виж колко е работа. Тя се направя, ще паза я пред това. Слушай какво ти казвам. Не може да го стегнеш по-късно. Това не искам да го стягам. Аз искам това да ти се пусне тук така. Ще ми падне, защото е късно. Няма ти падне. Ще ми падне и ще ми пречи. Я притеснявам, я гледам. Сега е добре. Ники, а ти с какво си слагаш? Внимай как ме Дай ни малко сухните, имаш ли? Имам в чата. Отивам до 5-ти етаж, ако някой нещо не забравя, да ми са. На Ники Дънки Тя каза да им се обадиш, ако не успееш да се обадиш, ще предам, че няма да може да дойде. Добре. Просто Значи никой не ще пече. Не, който... Дайте ми малко. Добре, ами мислиш, че... Добре, аз се сетих. Айде. Айде, няма да прекаляваш. Малко. Всичките не виждам. Не са и цигари, ще се Има ли някой изпразен? Трябва да ти от бутилката. А що повече си сипах на мен? Айде, кефи бъде. Къде излез малко? Айде. Тон, имате ли? Да.
честивому и православному българскому народу и да ни и съхрани Сме един основен етап от работата ни върху пиесата на Брехт, опера за 3 гроша. Тоест, направихме анализ на пиесата, направихме основен прочит, опитахме се да установим позициите на вашите герои, взаимоотношенията, в които те влизат, кое е онова, към което се стремят в цялата пиеса. Мисля, че сега сме на прага на този етап, който е свързан с оживяването на всичко това, което сме анализирали, разсъждавали, разговаряли. И сега вие сте на прага на този етап, който е действително творческият миг на актьора. Откриването на образа, фантазирането, свързването му с творческото въображение, т.е. създаване живота на този човек, който би трябвало да бъдете. Може да ви се стори странно, че именно Брехт е автор, чрез който търсим това, защото нали все се говори, че при Брехт имаме какво беше отчуждение от образа, дистанция към образа, коментар на поведението на образа. Добре, кого ще коментирате? От кого ще се отчуждите? Чии постъпки вие ще проверявате или одобрявате или не одобрявате, ако нямате ясното усещане, знаене и можене да бъдете ето този човек, когато вие бихте коментирали, човекът, от когото бихте се дистанцирали и изложили своята позиция спрямо него. Затова отново пътят е преди всичко този, да открием кой е образа, да бленуваме около него, да извикаме своята фантазия на помощ, да го създадем и тогава, след като сме го създали, да се опитаме да имаме позицията си към него. Мисля, че така нашият колега Атанас Атанасов, който е също ваш преподавател по актьорско майсторство, като действащ актьор, ако има още нещо към всичко това, така, като провокация да подаде, би могъл. Не, защото не сме говорили достатъчно. По-скоро те да си кажат какво се мислят за нещата, които правят. И действително, добре, мисля, че имате възможността. Много сме говорили около всичко това. Кой е пътя, който сте търсили към своите персонажи? Като се тръгне от бленуването, от мисленето, от целенасоченото връзване вече на всички ваши измислици, на всички ваши видения, на всички ваши усещания, ако щете за ритъма на кръвта, за дъха, за поведението на своя персонаж. Биляна, какво си мисля? Аз мисля, че образа, който така, вие сте ми дали,
по някакъв начин. Това е една... Доколкото аз съм се запознавала с нея като образ, с Люси, доста самоуверена и така здраво стъпила на краката си, ако може да се каже жена. Представям си около 27-28 годишна. Доста така... Почти с 10 години над тебе, да? Да. Жена, която просто много по-уверена, по-опитна, уверена в стойността на чувствата си, повечето, отколкото Поли. Така, в случая нейната съперница. Коя е твоята съперница от колежките? Ивет. Първи състав. Ивет, ти откъде тръгна? Добре, има ли, добре, образно, каква е онази провокация? Кое е оно нещо, което, като ви кажат, Люси, кажат ви, Поли, какво събужда у вас това? Като образ, като усещане? За мен е строгост някаква. Ти затова ли си сложила кафява шапка? Ох, не, това не е моята представа точно, но така, може би за усещането само. А шапката има ли нещо общо с това, което си мислила за образа? В момента тази? Да. В момента тази може би като индийка малко. Защото, нали, така говорихме, че е родена там. Майка ѝ е така. Може би мисля, че това е единственото нещо, без да се правя с някакви шалове или точки по лицето. Мисля, че това е някакъв така знак от това. Шапка? Да. Това самочувствието, да, усещане. Да. Кое е това, което ти като си помислиш за Поли, те провокира? Едно нощче. Обаче си го забравих в чантата. Защо нощче? Ами, Поли, ние когато говорихме, има нещо ново, което аз искам да предложа. Може да не е много уместно. То е, че Поли е добре възпитавана и тя има възпитание са и дали, като еврейско дете в къщата на господин Пича. И аз си мисля, че може би е взимен учител да свири на пиано. Сега още нямам представа за това дали тя докъде е стигнала с уроците си, дали ги е взимала с удоволствие. Но просто така ми хрумна, когато говорих онзи ден с Радина за костюма. Да. И какво? И това беше една от нещата, които исках да предложа днес. Нощчето. Не, пианото. Нощчето хрумна ми от това, че на една репетиция Велислава, която играе моя майка, си отвори чантата и аз видях едно нощче. Много го харесах, защото има една сцена, в която преди Поли да отиде при Люси. Цяла нощ е нямало в къщи. Такова решение. Ние сме се събирали, приказвали сме си. Не я няма. Тя е по улиците. Все пак тя е дете на баща си, който не е така безизвестен и не е толкова безопасен. Макхит става нейн съпруг, което също и дава едно по-друго самочувствие. И аз мисля, че тя си харесва едно нощче, което е на майка й. И нощчето й го дава всъщност майка й. Не знам, мисля, че има нещо много мило в това нощче. Има ли това връзка с мак ножът или какво? Има, или това е подсъзнателно? Или това какво е подсъзнателно, но има и друга връзка. Аз им чуш, тя се чувства малко по-уверена, когато нощчето е в нея, мак го няма. Може би защото тя, преди да се запознае с маки, те са й казвали, има един маки нож, или тя го е виждала. Тя го е виждала, мисля, да. Да, още преди хотел се бях говоря за добре. Къде е Ангелина? Добре, какво мислиш ти за твоята Поли, защото ти си другата Поли? Кое е онова, което тебе те провокира? Къде е твоята стъпка към Поли? Къде е твоето привличане или отблъскване, не знам? Пътищата са различни, нали? Аз ако тръгна от външната страна на нещата, специално за външния вид, си мисля, че тя, примерно, когато е тръгвала за тази сватба, тя е избягала. Мисля, че нещо, което я притеснява през цялото време. Тя облякла хубава рокля, защото тя има хубава рокля, една, примерно, едни хубави обувки, едни за вкъщи, едни за навънка и така. Това е, което майка й дава. Пред хората тя е
хубаво момиче, което има обноски и така, вкъщи е малко по. Имаш ли усещането? И си мисля, че когато тя е тръгнала за там, тя просто, защото обувките са наредени, тя е взела старите си обувки. Това е нещо, което за да не я забележат. Нещо, което пречи. Вече, да. И когато отива на сватбата, примерно, това е нещо, което се забелязва. Нещо, което според нея, според мен е нещо, което я притеснява поне в началото. Имаш ли усещането, кое е така, най-характерният детайл в нейното външно поведение? Може би... Имаш ли усета как се движи тя с тези обувки? Може би. Може да ми това покажеш? се променя. Би ли се опитала да покажеш? Не знам точно. Аз какви обувки си сега? Сега съм с кецове. Но те са ми удобни. Те са ти удобни, но... Те историте обувки. Мисля, че те са дори с криви подметки. Нещо, което тя се опитва да ходи като жена в класа. Старите обувки обикновено са криви. Са най-удобни. Най-удобно, че те са изкривени. Тя се опитва това и пречи да ходи. Добре, айде, съсредоточи се, опитай се, каква е твоята поли, как се движи, какво прави. Добре, помогна, оставете. Липче. Мисля, че тя иска така да покаже, че е жена, обаче примерно нещо се... Всички го виждат. И тя просто застава така и пуска роклята, или небрежно ги почиства нещо, дали просто се... Все едно, или така застава зад него, като си скрива нещо краката. След това, примерно, когато тя им обяснява и танцува, тя го вкарва в собствения образ, който им показва, когато изпява песента. Това е бедната девойка, която е така ете. И тя има такива обувки, така чисти, с парцала. Това е нещо, което в последствие помага и помага. Добре, не бързай. Сега, просто помисли за секунда. Значи, знаеш онзи епизод, в който ти изпяваш своята... Oh,
Любили своите наслади, нашите здрави. Но едно да помнете веднъж и да винаги ви. Както щете въртете, каквото щете разправите. Първо идва храната, моралът след нея върви. Първо трябва да има възможност и бедния брат да отстъпи направо от видата твоя комар. Не гледай! Защото какво живее човек? Мамо ме! Не изтървай горе, за каквото не ти е полезно. Раз, два, три. Мамо ме! Търси се ми! Мамо ме! Отвършвам ти горе. Мамо ме! Закачи се горе в малко. Мамо ме, атакуй си тона. Раз, два, три. Мамо! Я ги виж! Виж ни!
Руси! Това ще изигра Сашо. Дай рибка. О, ти казвала. Рибка искаш една? Една рибка. Да преследваме злото едва ли се струва труда, дано то само да премръзне. Да има къде. Не знам дали ще има къде да се стопли, ако ние сме достатъчно добри, то няма да съществува. Ни свършиха тези 3 дни. Завърши така отново едно наше безумие, да се опитаме имаме ли право да съществуваме. Благодаря на нашата публика, благодаря на колегите Възкресия Вихарова, Невена Мечкарова, тя буди в мене много мисли. Струва ми се, че не е напразен този наш общо. Има за какво да се провокираме. Дано имаме сили, здраве и хора като нашият основен спонсор, господин Гриша Топалов, благодарение на който можем в тези предения да бъдем заедно. И другата година ще можем да бъдем заедно. Днес говори с него. Той каза, че няма намерение да се отказва, така че дай Боже всички да сме живи и здрави и да можем да се видим в още по-добри. Бих искал да отправя само една покана. Използвам възможността, че всички сме заедно тук. Най-официално ви каня в началото на октомври да проведем дни на частните театрални училища в Пловдив и да покажем, да речем, по едно представление. Най-официално просто моля да го предвидим, за да мога да го заложа в програмата, като ще се оговорим за условията от там нататък, в началото на октомври. Тези пари вече не мога да ги разберем. Не става въпрос за пари. Това ще можем да... Ами ще помислим и мисля, че сега ще се видим, ако не, че имате и нашите студенти има за какво да се говорим. Всичко най-добро до следващата година. Гергана Кофарджиева учредиха фондация за театър на името на големия наш театрал Любен Гройс. За 20-летия творчески път е режисирал 64 спектакъла, поставил е 11 от 37-те Шекспирови пиеси и сам е написал 3. Творческото кредо на Гройс, театърът е свобода, ще спазят и учредителите на фондацията. Нейните цели са да подпомага развитието на нови форми на театрално обучение, да поощрява изявени студенти и творци от различни театрални специалности, да издаде режисьорските тетрадки на Гройс и друга театрална книжнина. Едно име. Тази седмица Родна фондация и театрално училище взеха това име, за да възкръсят легендата Гройс. Тъжното, когато става дума за театър, е, че след като една постановка се изиграе, от нея остават само спомени
и няколко снимки, а понякога няма дори това. Кой всъщност знае какви са били спектаклите на Шекспировия театър Лебед? Но всъщност така се подхранват и легендите. Легендата Любен Гройс не е чак толкова далечна. Преди ранната си смърт в началото на 80-те, той кара публика и театрали да заговорят за него. Репресиран е от бившия режим. Работил е главно в провинцията, предимно по класически пиеси, защото според него съвременните не са чак толкова задълбочени. Родопския драматичен театър, Варна, Пловдив и София. Там поставя Шекспир, Молиер, Ипсен, Страшимиров, Йовков. Голямо преживяване да се живее с човек като него, с въображение, с хумор, с сложен характер. Понякога за мен е сложен, неразбираем, непредсказуем, но едновременно с това, и това, което беше всъщност и нашата най-голяма връзка, това беше една всеобхващаща любов към театъра. Любен Гройс беше европеец. Според мен това беше един откровен човек. Аз мисля, че паметта е нещо действено. Тя, разбира се, е и онова непрекъснато завръщане към хора, които са ни скъпи, но тя е и нещо, което трябва да се защитава с конкретни проявления, с проявления в сегашно време. В този смисъл си мисля, че цялото това начинание, каквото представлява тази фондация, е именно един опит да се отстоява паметта за тази голяма личност на българския театър и култура днес. Фондация Любен Гройс беше създадена, за да опази паметта и идеите на режисьора, нови форми на обучение, издаване на театрална книжнина и организация на прегледи, конкурси и изложби. Това са залегналите в програмата точки. Актрисите Цветана Манева и Гергана Кофарджиева и критика Юрий Дачев са сред учредителите. Председател е професор Елена Баева, която ръководи частното театрално училище. В програмата за обучение са залегнали режисьорските тетрадки на Гройс. От този семестър Цветана Манева също ще има клас там. Мога да предам на студентите това, което нося в себе си от Любен Гройс. Каква е разликата между надпис и това учебно заведение? Първо, програмата е различна. Има предмети, които в надпис не се изучават. Също така бих искала да благодаря на един актьор, мой бивш студент, господин Олег Чернев, който ежемесечно подпомага дейността на нашето училище. Ако някой трябва на някого да благодари, то мисля, че всички ние, които седяхме, трябва да благодарим
на театралното училище Любен Гройс за този час и половина, който ни подари. Повярвайте ми, аз през цялото време се питах какво е общото между онзи свят вън, онзи свят на мизерията, на насилието, на грозотата и този свят тук, толкова лиричен, толкова благороден, може би наистина духа на Любен Гройс е бил някъде тук и той ми е помагал. И аз ви благодаря. Бих искала да помогна на още един наш приятел, който също ни помогна и за това да можем да ви поканим тази вечер. Личен приятел на Гройс, мой приятел, колега, с когото заедно на времето тръгнахме към град Смолян, за да бъдем заедно с Гройс, колегата Бончо Рум. Гройс обичаше така да ни изненадва. Да. Радвам се, че сме заедно тук и нека често се спомним за Бончо. Бих искала да благодаря на нашата колежка Росица Данаилова, която също ни помогна в някаква степен за нашата дейност. Тя не е тук, но искам пред всички да й благодаря. Искам да благодаря на едно друго младо семейство, Светозар и Даниела Ковачеви, които безвъзмездно ни помогнаха при изготвянето на цялата наша документация, като разработвах компютърно. Те имат малки деца и някога не се успяха да дойдат. Искам да благодаря на една друга дама, моя колежка от юридическия факултет, Кристина Гронджарова, която като адвокат също така безвъзмездно направи регистрацията на нашата фундация. И не е благодаря на всички други колеги, които участваха в учредяването на фундацията, на всички онези, които са съпричастни към нашата така не особено лека задача. Ние обичаме Гройс, обичаме театъра и може би това ни дава сили понякога да се докосваме до част от неговата голяма душа и личност. Още веднъж благодаря на всички вас и знаете, че фундация Любен Гройс е отворена за всеки от вас, ако той иска да бъде член на тази фундация, ако иска да бъде съпричастен в нашите дейности. За сега те не са много, но има една основна и голяма дейност. Това е училището, което носи името на Гройс. Бихме искали да преиздадем неговите режисьорски тетрадки, да включим там неиздадени до сега философски размисли, да преиздадем неговата стихосбирка отново. Това е много трудно, може да се опитаме. С радост и дано ни помогат. Надявам се. Благодаря. И дано имаме приятни поводи да се видим отново. изпращам випуск на театрален колеж Любен Гройс. Трети випуск мои любими деца. Не знам до кога ще мога да имам толкова обич.
Всеки път се страхувам, че няма да има и слава Богу, Бог дава. Ще има, ще има. Това са първокурсници, които се раждат. Така. Това е най-малкият ни випуск, но не значи, че е най-неинтересният. Всички деца, които излязаха от куха, мисля, че обичат театъра, мисля, че се посветиха голяма част от тях на театъра, посветиха се честно, с обич, с много труд. Бих искала на тази наша малка група да не забравя името на Любен Гройс. За него театърът беше свобода, трудно извоювана свобода. Да, не искам. Много неща не искам да говоря. Нека да знаят, че това училище е създадено с много обич, че голяма част от неговите възпитаници са тук в момента, без да сме се събирали специално всички те, че стигнаха вчера, по-голяма част от тях. Това значи, че ние се обичаме, ние сме една цяла общност, която обича български театър. Опитваме се да се трудим честно, трудно. И вярвам, че те също така, няма да забравят това, на което сме се опитвали да се учим. Безкрайно благодаря на моите колеги, преподаватели, които са работили с нас. Благодаря на професор Островски, който втори випуск правеше по един спектакъл. Благодаря на госпожа Гройс, съпругата. Благодаря на професор Снежина Панова, която винаги е с нас. Благодаря на Албена Атанасова. Благодаря на Кристиян Гайдаров. Благодаря на госпожа Диана Борисова, която мисля, че възпрепятства да дойде. Благодаря на всички наши преподаватели. Не искам да виждам никого, те са още много. И се страхувам, че ако продължавам, мога и да пропусна някого. Разбира се, от основателите, освен на Кристиян, на Диана, благодаря на Йосиф Герджиков. Неговата колежка Петя Диманова. Разбира се, безкрайно много благодаря на моите асистенти, възпитаници на първият наш випуск. Роберт Янакев и актрисата Биляна Петринска, която е на снимки, съжалявам, че не е между нас. И най-много благодаря на вас, защото ако не са вашите добри очи, ако не е вашият интерес към нас, на нас би ни било трудно. Изключително много благодаря за ползотворното ни сътрудничество през тази изминала учебна година с Новия български университет, в лицето на господин Георги Краев, който е заместник. И това е. Бъдете здрави!
имате свидетел, творчески път, да имате радостни мигове, казвам мигове, защото те са мигове. Имайте сили, достоен характер. Талант имате. Имайте характер. Мира Видева. От името на Театралната академия. Не се чувате. Националната академия за театрално и филмово изкуство Христо Саратов поздравява театралния колеж Любен Гройс по случай 10 годишнината на създаването. Уважаеми колеги, първите же 10 години изпълнението на основаването, скритостта на началните стъпки и с постигнатите от вас успехи са вече факт. Продължете и от тук нататък в ежедневния си труд да посвещавате своите ученици в изкуството на актьора с вдъхновението на Любен Гройс, чието име носи колеж. Талантлив възпитаник на нашата академия, той остави следа в българския театър с неподражаемата си страст да изследва задълбочено, с деликатност и финес, човешкото качество и разнообразните прояви. Радваме се за постигнатото от вас, подкрепяме ви и се надяваме, че както и до сега ще си партнираме интелигентно в работата, която вършим в областта на театралното образование, за да съхраним и развием най-доброто от традицията на българския театър и на българската култура. Желая ви успех! Очакваме на сцената представителите на тяхната възраждане. С надеждата, че детето знаете и тук като палец. Това е любимата ми Гергана Копърджиева. Знаете колко сте ми решили? За незабравимото минало, за незабравимото настояще и за незабравимото бъдеще, което ви предстои. Желая ви здраве, сили и над всичко криле да летите. Никога вашия полет да не спре. Ще падне, да ще бъде. Много съм развълнувана и се върта. Не държавно. Юбилеите са най-важни. Летете и никога полета ви. Да не се щупят крилете ви нагоре. Да, но има какво ще Дойде този миг, който един от нашите деца ще поемат своя самостоятелен път.
безкръзна, от своята свобода. Любен Гройс казваше, това е моята свобода. И много трудно и за това тя беше голяма и остана голяма за всички нас. Полюбвайте за тази свобода, полюбвайте за силата на характера си, не изоставяйте таланта си, грижете се за него, обичайте всички свои колеги, защото трябва да е общо време. И второ, сам не може и не трябва да прави нищо. Аз вярвам в вас, искам да вярвам в вашия успешен творчески път. Желая ви от сърце, ще ви добър час. Колкото повече стигаме към финала, въпросите стават все по-засяващи, усите настъпват. Смея да ви призная, че в нашите глави през цялото време от тази година висеше един страшен въпрос. И неговия успех посвещавам на всички тези, които се съмняваха в него. Защото ако нямаше такива, които се съмняват в нас, нямаше да ни стимулират да вървим напред. Въпросът беше: театралния колеж ще има ли акредитация? Или няма ли има акредитация? Ще бъде ли признато нашето образование или няма да бъде признато нашето? Ще имаме ли ритм? Вече имаме! Някой вече има! И от чудо! О, радостен ден! От свещена дата! О, благодаря ви! Датата е 13 февруари 2002 година в пленарната зала на Народното събрание на Република България. Не мога да не ви представя професор Елена Баева и професор Стефан Данилов. Народното събрание на основание член 86, алинея 1 от Конституцията на Република България и член 9, алинея 2, точка 1 от Закона за висшето образование реши: открива частно висше училище, самостоятелен колеж с наименование Театрален колеж Любен Гройс със седалище София и с предметна дейност обучение на образователно-квалификационна степен специалист по професионално направление театрално и филмово изкуство. И така нататък. Председател на Народното събрание Огнян Герджик. Браво! Приятели, уважаеми професори, доценти, уважаеми бащи, майки, любовници, гаджета, братя и сестри. Предполагате, че има написано нещо сериозно и красиво, наистина. Има много хубави работи, но какво каза Волтер?
и така нататък. Ще поставя да си го напишете. Всичко е красиво и топло и малко тъжно, но тук. Сега позволете ми да оставя заедно с папката и това, че бях от хората, които наистина така сериозно, радва се, че тук някои от моите колеги от Народното събрание, Тризветелно събрание, които защитавахме вашата позиция, успяхме в крайна краща да достигнем ето до това, което прочете професор Бая. И аз мисля, че като предложение някога след 10 години да е жива и здрава и тя и всички, които се заеха с това прекрасно дело, направейки своя 20 годишен напул, могат, съветвам ги да поместят част от това, което се състоя в парламентарната зала, защото то е интересно и любопитно. И край на краищата е едно от мъдростите, не бих казал, че те са много на този парламент, беше именно това, че ето на тези прекрасни деца, които преди малко получиха своите дипломи, като е радостно, като артист. Защото, значи, слушах сега този текст "Сезони на любовта". Аз първо им казвам, че дълги години имат да бъде все начало, за да не кажа думата страна. Колкото сезони върват, толкова начала, скъпи мои мили. Да умислим ние, които вече трябва да мислим по-друго, яче за друго. Но това, което искам да ви кажа и да ви пожелая от сърце, скъпи мои колеги, това, че вие сте дошли в ето това прекрасно училище, школа, колеж, каквото искате го наречете, вярвам, че е било, защото безкрайно много, някъде в себе си тайно сте обичали професията артист. И когато днеска вие тръгвате наистина в българския театър, аз от сърце ви желая първо да имате страшно сезони на обич. Сезони на обич от страна на зрителите. Сезони на обич от страна на режисьорите. Сезони, подчертавам, на обич от дарителите и спонсорите, защото е така. И защото наистина нашата професия е била, има и ще бъде, каквото и да се случи. Всички може би знаете или не, че ние сме една от древните професии, другата древна професия няма да е. Но напукна всичко. Нас ще ни има. А вие сте тези, които ще давате пътя напред. От сърце ви желая да сте живи и здрави, щастливи, усмихнати, самоуверени, че сте призвани да създавате българския театър и българската култура. Обичам ви и надявам се наистина след време да се виждаме и да бъдете усмихнати, а не да се жалвате. Какво ни казвате тогава? Аз съм убеден, че мислете добро, за да ви се случи доброто. Обичам ви. Разбира се, кой няма да се възползва от такава публика и така добронамерени хора около себе си.
да не каже нещо. Той има малко реминисцентен характер. Много от вас, разбира се, не си спомнят какво беше преди 10-11 години, аз мога да ви кажа. Имаше един министър на културата, който беше да прави една реформа. Три хора. И бяха и ни обединени на функциониращи звена, трябваше да бъдат унищожени, защото според него изгорената площ трябвало да се гради много. Тогава, понеже ние се възпротивихме, не искахме да бъдем унищожени в НДК, решихме да се съпротивляваме, разбира се, не отрязахме от държавния бюджет, се полагахме да ме кажа. И казахме, няма да има, как беше в началото пресилта? Няма да има комат. Няма да има комат, обаче има свобода. Искам да ви кажа, че хората, които не получават издръжка, това са свободни. Но ние получихме тази свобода, разбира се, си го забихме и подритвахме тук този някого. Това трябва. Ама какво е станало? Него. Да извикаме своята фантазия на помощ. Защо нощ? Ами, може би защото тя, преди да се запознае с... Опитай се да използваш бастуна като опора. Същно поведение. Може би... Добре. Ма не там някъде добре ли си? Гром, добре ли си? Не мога да заболявам. Айде, няма да прекаляваш. Много. По лицето. Мисля, че това е някакъв знак от това. Ние ще се опитаме да ви подскажем. На името на големия наш театрал Любен Гройс. За 20-летия Шекспирови пиеси и сам е написал 3. Творческото кредо на Гройс са да подпомага развитието на нови форми на театрално обучение, да поощрява и вина. Едно име. Тъжното, когато става дума за театър е, че след като една постановка се изигра, кой всъщност знае какви са били спектаклите на Шекспировия театър Лебедне? Преди ранната си смърт в началото на 80-те, той кара пията предимно по класически пиеси, защото според него съвременните не са чак толкова задълбочени. София, там поставя Шекспир, Молиер. Понякога за мен е сложен, неразбираем, непредсказуем. Според мен това беше един да се защитава с конкретни проявления, с проявления в... на режисьора, нови форми на обучение, издаване на театрална книжнина и организация учредителите. Председател е професор Елена Баева, която ръководи част, ще има клас там. Мога да предам на студентите. Първо програма.
Има пиеси. Драми, комедии, истински трагедии, които свършват преди да са започнали. Това, разбира се, успокоява някои от нашите герои. В случая нашата главна героиня. Нашата главна героиня, нека да го оставим малко да почине. Но представлението трябваше да продължава през годините. Show must go